Դա հայերեն լեզուին, քեզ հայ լեզու, կսիրեմ Մրկաստանի մանման, մեր անցյալի տանցրախից ստվերներուն մեջ կարծես, մեկ բդուխ ու բոլոր բարերդ ինձի Երևան, որոնց մեջ են գկալեմ ու գկաղեմ զանոն քեզ։ Така както в цял свят ръкописните книги са били рядкост, тъй като първо приготвянето на пергамента, приготвянето после на хартията е било един трудоемък процес, книгите, разбира се, са били много малко. Освен това, калиграфското изписване на текстовете е изисквало специална подготовка в школите и покрай тези калиграфии е имало и хора, които са занимавали с украсата на миниатюрите, на ръкописите, с маргинални знаци, с украса на заглавната буква, на водещата буква, с украса на първата страница или началото на определен текст. Битката Въртенец се състоява в 26 май 451 година. Битката се води от предводителя Въртен Мамягонян. Всъщност това е битка за запазването на християнската вяра. Ние така също знаем, че арменската църква официално не е към семейството на източно-православните църкви, но тя е православна църква, защото изповядва каноните на православието.